Уважаеми дами и господа, здравейте! Ще спомна една тема, която е доста наболяваща. Дали зрителите на медиите в България, този път няма да спомна имената, какви са зрителите на медиите? А какви са всъщност и гостите в медиите? Много е чудно. Защо казвам това нещо? За таксата за сграда, дали сте грамотни? А ние си измислите собствени правила, тълкование и така нататък, спрямо разширение на законодателство и така нататък. Има и още едно нещо. А лъжите ли съпругата и съпругата си, или приятели, близки и познати спрямо таксата, спрямо таксата за телекомуникационните оператори, абонаментните планове, лъжите ли по принцип? Я да видим от 2008 година дали лъжите. Аз използвам тази тема блестящо през последните 7 години, защото ви доставя удоволствие просто заради таксата сграда спрямо строителството и изречението дали думата работа и след произведение на труд с продължението ще има финансови средства, това е вярно. Да кажем, че доста хора са го казали думата, изречението работа, работа и така нататък, то остане така лесно. Но може би повечето министри, заместник министри трябваше да го кажат това нещо, че някои хора не са можели да носят отговорности спрямо образователната система по министерство. Спрямо законодателната част, тъй като е доста сложно. Не е много сложно. И още едно нещо бих попитал. Изречението, много ли аз не станахте от интервю да имате абонати, да печелите пари и така нататък от YouTube. Аз не плащам на хранитутниците в България, в чужбина и създателя на YouTube. Тая глупост. Коя глупост ли? Аз докато си барборя под носа си или ако слушам, имам напред не да приказвам сам, мисля си нещо в мозъка си, ама буквално мисля, общувам с мозъка си. Не знам как да го обяснявам по-елементарен разбиран български език, че било неудобно, че телефона ми мислял с компютъра, телефона, наречено софтуер хардвер, мислял аз какво съм мислял, спрямо сим картата, че от полицай той знае какво мисля аз, мозъчно. Дали е вярното и нещо? И военния. Ами чужденците, най-вече. Ви знаете ли, че това е престъпна схема? А таксата сграда, как е неудобно? Имате една годинка за това нещо. Ма аз направих компютърна игра. Сега ще ви кажа разликата от компютърната игра. Какво е? Здравословно състояние. Второто нещо неграмотност. Третото алчност. Четвъртото, какви са зрителите на медиите? По области. Какви са зрителите? Дали знаете такса сграда? В моята медия 20-30% съм завзел безупречно, без компромис и не се съобразявам с никой ефтин измислен бизнесмен в България, спрямо, че е паднал толкова ниско за такса сграда. Затова се смея. Дали се занимавате с еврофондове, кои са ми познати, защо ме интересуват? Защо казвам това нещо? Не ме интересува, не съм казал слугува. А повтарям това нещо, защото има разлика. Но съм забелязал, че разликата спрямо шеометърната вълна разваля качеството на камерата, после се оправя някъде в обсегите на София. Какво ще кажете? Че камерата послушала камерата. Уникално. Няма казвам компютърна игра. Вижте сега, ще ви кажа следно. След инвестицията си, международна на планета Земя, както и в космоса, около 20-30% ще ви влиянието, но не е спрямо всички медии, спрямо зрителите, че моите зрители обичат образованието, учебниците и продължението. Та въпросът ме има още една хубава тема и въпрос. Няма значение колко човек са го видели, след инвестицията ми много хора ще видят всичките видеоматериали и така нататък. Та продължението е следното. Колко плащате за 5 езика и за такса сграда? И за една работа. Знаете ли, що е елементарно се изразявам? Защото е смешно. А защо повтаряме също? Защото печеля от това нещо.
Нула, но повече пъти време не бъде така. Най-големите неграмотности, които съм чувал, че от интернет канала се правят много големи финансови средства, може да спечелите нещо, верно това, с обединение, дори някаква подкрепят безплатно, идеологически. Аз не би го направил това нещо, защото ми е неудобно. Но ще кажа следното нещо. Естествено, че се прави финансова инвестиция и оттам ще се стигна до продължението. Но да паднете толкова ниско министерствата и бившите служители, или те, които нямат нищо общо с държавните служители, означава, че аз и фамилията ми не сме лъгали прокуратурата по никакъв начин, особено аз, международно, което означава, че съм лице. Там, където съм бил. И нищо не можем да направите. Но за българското извънземно ли? Е, компютърна игра. Затова казах, 130 години история имаме и още 260 години история българска спрямо турското рабство. Що го казвам? Защото тук на територията на България явно гледате много турски сериали. То е хубаво. Обаче трябва да знаете как се държите общо. Да. И допълнително ромското население най-вече, и българското, и смесения тип. 6. Отличник. 7. Чудо. Как съм го направил? Еми вижте сега, някои хора казаха 70 години за нашето наследство, аз казах 60 години, направих 130 години за нашето наследство с продължението. Но се извинявам, просто оправям се тук облеклото ми. И с турското общо 260 години, това да ви кажа, 260 технологично образование, ма ви някога да продадете. С 130 колко стават? 390 години. 390 години от 1396 година, 1398 година преди това и от 681 година, 390 години как е? Как съм го изчислил? Ами 240 турци има в Народното събрание и цигани. Не са българи по принцип Народното събрание, що го казвам, и в Столична община толкова са, и в Добричка община. Що ли? Те хората, точно те се смеят хората, а пък българите като овце. Така е. И аз съм овца. Въпреки всичко. Ами нали? Платформата на Майтап 2050 година, ние предварително, преди 2050 година сме продажници. Защо казвам това нещо ли? Ами да паднете толкова ниско престъпно, криминално, не криминално, не престъпно, спрямо мързала за таксата, спрямо общо събрание по сгради, спрямо проверки, пък и Столична община са контрата и общините са контрата, спрямо проверка директно дали има нещо и фирмите. То се оказва, че чудовището не се мръдало пръста, обаче аз се мръдам пръста, защото имам скъпичко, 10-15 лева такса, 20-25 лева, не е лесно. Което мога да кажа. Но ще кажа още едно нещо. Най-големият проблем е лошото качество на телевизора с приемник, с две антени, вътрешна и външна, спрямо дуплекса и спрямо кушетъчни вълни, по изкуствен начин създаден, спрямо територията на София, извън територията на София и както казвам, и сега го казвам това нещо, тази съм го метнал на 112. Аз няма плащам на бизнеса, които подкрепят политическите партии в Народното събрание по тези фамилии. Няма значение как се сменят имената. Не плащам на телевизионните кули, защото е приемник и е безплатна телевизия. Да сменям приемници, да остана без пари от простотиите на българите в София, управлението през последните 7 години, няма и номера, защото чрез втори приемник плащам проблема обаче от неудобността. Както и с антената. И тя антената ми 4G мрежа. Така казах за 4G мрежа. Какво ни е остатъчната стойност в мозъка? 4G мрежа. Не знаете, а 5G мрежа? Там сме мрежа образователно. Защо ли? Защото топлофикационни михручета с гореща вода хвърчаха някъде из блоковете. Съм свидетел на това нещо. Не е много смешно. Най-ми харесва едни хора, които са ги описвали в медиите, тези, които гледат да откраднат кокошто на другия човек, месото и продължението, как е станало.
Еми с разширението на законодателство. Аз гледам много да не си разширявам мозъка си, да не се осложнявам живота с разширението на законодателството. Но от обща култура съм го правил по някакъв начин, дистанционно, спрямо видеоматериалите. Образователно, но никога не съм и не искам да ми се съжнява живота от правосъдието. Знаете ли що? Толкова много обяснения, листи, листи, листи и продължението. Това не са идеи. Не сте чели тълкованията. Не знаете за тълкованията с братвичките спрямо тълкуването на българската конституция, как и спрямо чуждестранните конституции. Но естествено в ТАКС, Channel с Media News, ще видите това видео, въпреки че съм казал компютърна игра в началото. Днес сме 27 декември, още един подарък. 2022 година, това е край. 100 такс, таксата бе. За таксата бе, за таксата. Образователно таксата на бившите. Спрямо мозъка на човека е психиката. Що го казвам това нещо бе? Това е образователно това нещо, аз не съм малчен. Всичко добро.